Моли Бога за нас. Проявил се като голям равнител на благочестието, като неуморен проповедник Христос, Църква, славя и предителен Бог. Поради това сте заслужил изцяло за да радост на небесните жители на вас, които сега се молим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Венценоще Стефане, като се единил чрез Твоите добродетели през света и многословно отвърни. Нека Христос се родил се до тебе, от Светователя Бога ще обява Христовен Творец, достигнен всяко и във вечни векове. Амин. А сега чиста Дева, избави нас, Твоите дари, остат се бури вълни на живота. На Твоята църква присадище, понеже Ти за нас ходотайка и избавление. Свети венчанник кралю Стефане, моли Бога за нас. Като да види някога Ти се тресен с царски венец и си получил божественото помазване, поред това блажени Стефане. Многократно се венчавам за Твоите добродетели, които сияят със светлост. Свети Венчанник кралю Стефане, моли Бога за нас. Христе Боже, Твоят върховник Стефан, като стана съчастник чрез елегантността, стана равен по благодат и силата на Твоята прекрасна майка. Затова елате всички, които празнувате днес, да го кажат със сажени песни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Пресветлият венценосец равен по плът, единодушен равен с Тебе, когато вземаш божеството майка Елена си, помазал Ти с царски венци, достойно се направи учител на Твоето небесно царство. Удостой с велика милост и нас, които така достословно величаем. И сега и всяка вечна векове. Амин. Бога небесно, Дева и Майка на моя Бог, напред така, че моят живот да се направлява по заповедите на родения с Тебе Бог Слово. Свети венчанник кралю Стефане, моли Бога за нас. Като поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владица Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други Бог и целия наш живот Христа Бога да отдадем. Защото Ти си цар на мира и спасител на нашите души тела и затова прославяме Тебе, Отца и Син и Святък, сега и винаги и во вечни векове. Добра изданка и незаменим наследник на своите прадродители, Ти всеблаженне Стефане, като си издигнал от корене на Твоето Отечество, показал си на Твоите люди и на нас, които Те славиш, Твоето прекрасно същество. Предвечни Боже, олуси сказките на Твоето божествено Слово, просвети нашите умове и озари сърцата ни, Твоята чудодейна светлината достойно, да възхвалим Твоя велик, благочестите угодник, който чрез своите добродетели стана проводник на правда, благост, кротост, вяра, любов и надежда. Непрестанно сияе повече от слънчевия лъч и украсен със златен ореол. Проче той според праведния и останал Бог на слепите, крак на хромите, баща на сираците и защитник на милостивите. Затова като царствуват страстите и удостоен, божествен разум предстои пред престола на Всевишния прославен повече от всички други царе и ни се явява на изряден и боговдъхновен мъж. Премъдрост прости му слышим света го Евангелие,
мир и духови Твоему. от Иоанна, святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господ на юдеите, които бяха дошли при Него, аз съм вратата, който влезе при мене, ще се спаси. И ще влезе и ще излезе и паша ще намери. Крадецът дохожда само за да открадне, уби и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат изобилие. Аз съм добрият пастир полага душата си за овците, а наемникът, който не е пастир, от овците не са негови, вижда вълка, че иде и остави овците и бяга, а вълкът разграбва и разпръсва овците. Наемникът пък бяга, защото е наемник и не го е грижа за овците. Аз съм добрият пастир и познавам моите си, и моите ме познават, както ме познава Отецът и аз познавам Отца, и душата си полагам за овците. Имам и други овци, които не са от тая кошара, и тях трябва да приведам, и ще чуят гласа ми, и ще бъдем едно стадо, и един пастир. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Свети Богославни Кралю Църкване, моли Бога за нас. Елате днес всички, които носите името на Христа, да се просветим с духовна светлина и да се изпълним с благодатта на Светия Дух, защото богоносният Стефан ни се явява и от неизтощимите си съкровища ще ни обсипе с Божията благодат. За това всички достойно да го възхвалим. Той е богат своите милости към нас, създател на прекрасни храмове, пазител е на царските утвари, защитник е на монасите, крепост и утвърждение на своите люде. Проче, блажен е Стефане, моли се на Христа Бога да спаси нашите души. Свети Боговенчански Кралю Стефане, моли Бога за нас. Като си се явил честник мъжество през време на война и победа, и си придобил за Христа още по-голяма душевна и сърдечна чистота. Въпреки това, Бог те удостои с вечния и неувяхващ славен венец. Свети Боговенчански Кралю Стефане, моли Бога за нас. Стефане, като настави живота на благочестивите и боголюбени люди, ти става за тях духовно хранилище. Почти това, смъртта за тебе се яви като почивка и незабавно те отведе към непрестанното небесно веселие. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Като си се уподобил по живот на прекрасния Йосиф и стана неизчерпаем подател на блага, баща на сираците и молитвеник за всички, и сега и винаги во веки веков. Амин. Чиста Христодево, правителко на царя, който си на всички царе, разкъси връзките на моите грехове и ме насочи по пътя на покаянието. Свети Боговенчанни Кралю Стефане, моли Бога за нас. Свети Боговенчанни Кралю Стефане, моли Бога за нас. Чакай,
Кажеме да хора кой е правил? Не по-големи. Доброта и благодат Пресвети Блаженен Стефане, много пъти си се отзовал с милости и царения, прочил достой нас, които също ти се моли, твоите богати щедрости, свети Боговечани кралю Стефане, моли да им помага да служи за благословение и да достачи и да предлагат на своите сътрудници, които ходят да монасират. Помолите да си ни дава да ни дава здраве, сили и което се казва спасение. Спасение Христа. Пипайте. Не се пипа. Човеци. Може да се припипат скоро. Се пипи трахеята.
Molila sam polako. Čak